приключи обезопасяването на опасното кръгово кръстовище на булевард Симеон Велики, както от фирмата изпълнител Автомагистрали Черно море бяха обещали. От община Шумен апелират към шофьорите да спазват указанията за преминаване през кръговото кръстовище и да бъдат толерантни към всички участници в движението. Проверките за законността на кръговото започнаха след катастрофата през септември 2022 година, в която загина 22-годишната Светомира. Експерти, а след това и окръжната прокуратура, установиха, че при изграждането му са допуснати редица нарушения. Обезопасяването с преместваемите съоръжения е временно. В момента се работи по генералния план за движение. След като той бъде приет, ще стане ясна и окончателната визия на кръговото кръстовище. Трима шуменци са задържани за притежание на наркотични вещества, информират от областната дирекция на МВР. В полицейското управление в Шумен бил прият сигнал, че в младежката сфера на булевард Симеон Велики в града трима пушат най-вероятно марихуана. На място бил пратен полицейски екип. Извършена била проверка, установени са трима местни жители на 24, 31 и 27 години. При последвала проверка е намерен плик с около грам суха тревна маса, по данни на 24-годишният марихуана и гриндер. Тримата са задържани за срок до 24 часа в полицейския арест. За извършеното престъпление е образувано досъдебно производство. Поради извършване на оперативни превключвания на съоръжения за доставка на електроенергия, до 17 часа днес ще има прекъсвания на електрозахранването в района на индустриалната зона на булевард Мадара в Шумен. От днес до 28 февруари всеки ден до 16.30 часа са възможни времени смущения на електрозахранването в Шумен в района на улиците Княз Борис I, Рафаил Попов, Цар Борис I, Цар Иван Александър, Цар Освободител, Плиска, както и в село Войвода. Смущенията ще бъдат в рамките на около 30 минути. Кметът се среща с граждани. Приемният ден на професор Христо Христов е насрочен за днес, 26 февруари, от 14 часа в зала 203 на Общинската администрация. По същото време в кабинета си граждани ще приемат и заместник кметовете, секретарят на общината и главният архитект. Записванията за приемния ден на местната управа се приемат на телефон 054-857-771 с онлайн заявление в сайта на общината или на място в стая 301. По-рано днес приемен ден имаше и председателя на Общинския съвет Асия Спарухова.